Мустанки Entertainment Group и Coral Pictures представят Жан-Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абат и Албаро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре де Мело, Хермана Понте и Рене Калканю. 34-ти епизод. Изглежда Ремирес те отдавна се обърнал срещу татко. Кой знае колко е можел да му навреди, ако е искал. Този мошенник е бил в течение на всичко. Ремирес ти ли? Той се оказа предател. Трябва да сме готови на всичко. Пълномощно. Това са банковите ми сметки на Кайманските острови. Ето ти и пълномощно да прехвърляш пари от тях. Русалия, чуваш ли ме? Да, Патриси, чувам те. Господин Аурелио никога не е давал пълномощно на Рамирес. Не... Олекна ми. Но ти... Всъщност, защо ми се обади? Много съм притеснена, Патриси. Току-що разбрах, че Хоакин Ириарте свиква събрание на акционерите. Опасявам се, че ще се постарае да очерни компанията Ечегарай. Невероятна, Фернандо! Сестра ми беше невероятна. Не, не беше. Тя... Е невероятна. Ес брилянти. Какво излъчване, какъв чар. Ако обиколиш местата, които посещаваше, и сега ще усетиш очарованието й. Сериозно, още са изпълнени с чара й. Ако не ми вярваш, огледай се наоколо и ми кажи, откъде според теб идва това сияние? От Наталия, от нейния магнетизъм, защото тя е оставила следа и тук. Хайде, налей ми още едно. Стига, Федерико, осъзнай се най-после. Какво толкова има? Вече пи достатъчно. Не ставай смешен, налей ми още едно. Хайде, Фернандо, моля. Нито капка повече. Пияна си. Нима? Откъде си толкова сигурен? Едно на нула за мен. Наистина повярвай, че съм пияна, Фернандо. Всичко, което ти казах за сестра си е вярно, но ти действително ли си въобрази? Какво ти става? Защо правиш така? Това е страхотно, Фернандо. Страхотно, страхотно. Значи не съм чак толкова зле, нали? Какво ти става? Какви ги приказваш? Аз разбирам и това е достатъчно. Но стига толкова. Сега трябва да си вървиш. Ясно? Хайде, тръгвай. Не, не, няма да си тръгна. Не можем да се разделим така. Обясни ми, какво си намислила? Влюбена съм, Фернандо, влюбена съм. Направо безнадежно влюбена. Не мислиш ли, че това е достатъчно? Какво общо има любовта с представлението, което току-що изнесе? Щом ти, който често си ме виждал пияна, се хвана на него, значи е повече от сигурно, че и друг ще се хване. Ех, айде, много те обичам, скъпи, но трябва да се тръгваш вече. Чудесно! По местата си. А сега? Така, хайде, хайде. Точно така. Отпуснете се. Хайде, млада госпожице. Не забравяйте,
че те са млади хора. А в епохата на Ромео и Жулиета не са имали понятие от Кама Сутра и подобни чудеси, нали? Затова трябва да налучкате вярната поза. Проста, традиционна, по-класическа. Това е точната дума, по-класическа, нали? Но те са млади и страстни. Сигурно ви е познато. Първия път го правите неколкократно. Хайде! Какво ще кажеш? Прегръщаш я. Тя спи. Спокойна, невинна. Така, деца? Останалото зависи от вас. Има нещо, което още не сме правили. Какво ли може да е? Ще видиш, ще разбереш. Наталия, не. Хайде, предизвиквам те. Наталия! Наталия! Господин комисар, на какво дължа гостуването ви? Аз не ходя на гости, Ечегарай. Съжалявам. Извинете ме, моля. Благодаря. Дойдох да ви съобщя нещо много важно. И какво? Може да е то. За мен единственото важно нещо е да намерите убиеца на Наталия. За съжаление, това за сега е невъзможно. Но искам да знаете, че научихме интересен факт, свързан със случая. Госпожица Федерика Хорда току-що ми съобщи, че сестра и Наталия получавала заплахи по телефона. Госпожица Федерика успяла да запише едно от обажданията, в което заплашвали Наталия Хорда със смърт. Какво? Чакайте малко, господин комисар. Знам, че Наталия има приятелка. Да, приятелка. Качи. И че тя е получавала смъртни заплахи. Момент. Коя е тази Качи и къде бих могъл да я намеря? Нямам представа. Наталия няколко пъти ми разказва за нея и за проблемите й. Но така и не я видях. Въобще не я познавам. Много добре, господа. Искам да ви поздравя с добре дошли в новото акционерно дружество, от което вече е част фирмата Ечегарай. Аз като негов президент. Господин Ириарте, използвам случая да ви припомня, че собственик на тази фирма все още инженер Аурелио Ечегарай. И акционерите, ако те нямат нищо против, аз ще поема поста му като негова дъщеря, упълномощена за това лично от него. Съжалявам, че трябва да го кажа. Всъщност, за нищо не съжалявам. Дойдох да изясня положението. Първо, съгласно закона, аз съм единствената легитимна наследничка на имуществото и акциите на баща си. И тъй като инженер Аурелио Ечегарай... Патрисия, скъпа, позволи ми да ти припомня, че ти нищо не наследяваш, защото баща ти е още сред живите.
Разбираме колко си разстроена след всичко, което преживя. Хоакин, може да съм разстроена, но в никакъв случай не съм тъпа. Знам, че искаш да съсипеш баща ми, като се възползваш от затрудненото му положение. За Бога, за какво говориш? Ние сме практични хора и трябва да се погрижим за фирмата с или без баща ти. Господа, считам за уместно да подчертая, че господин Чегарай преживява много труден период. Сигурен съм, че той скоро ще се завърне сред нас. Трябва да вярваме в правосъдието, нали така? Скъпа моя, за Бога, не е нужно да показваш ноктите си или да заемаш отбранителна позиция. Не биваше да нахлуваш така в тази стая, която е наследство на семейство Чегарай. И най-вече, Патрисия, ние нямаме нищо против баща ти. Ние не удряме падналия. Искам да знаеш, любов моя, че ти и близките ти можете винаги да разчитате на мен. Обясних ви, господин комисар. Наталия никога не ми е казвала, че заплахите са били отправени към нея. Напротив, винаги твърдеше, че са били за приятелката и Качи. Вижте, абсолютно ли сте сигурен, че така наречената Качи съществува? Че тя от плът и кръв или е... Извинете. За какво намеквате? Искам да знаете, че Наталия никога не би излъгала. Както и да е. Изпратих я при един приятел, Питър Рамиресте, да й помогне да реши проблема си. Питър Рамиресте, адвокатът ви ли? Да, няма ли да е по-добре да поговорите с него? Разбира се. Ще говоря с него, Чегарай. Освен това ще... изследвам, чий е гласът на касетата, която ми даде Федерика Хорда. Надявам се, не мислите, че е моят. Знам, че не. Този случай се оказа много по-заплетен, отколкото предполагах. Чуйте ме, моля ви. Ако си спомните нещо, колкото и незначително да ви се струва, кажете ми го. Каквото и да е, моля ви, кажете ми го. На мен. Довиждане. Господин комисар. Слушам ви. Още ли смятате, че съм убил приятелката си? Няма значение какво смятаме, Чегарай. За момента вие сте заподозрял. Всички улики сочат към вас. Аз само събирам доказателства. Срещу мен. Или срещу когото и да било други го. Понякога работата ми никак не е привлекателна. Няма какво да ти обяснявам. Няма. Но, шефе, ти пак си противоречиш. Извини ме, че те говоря така, но не те разбирам. Не знам, аз ли съм тъп или ти не ми обясняваш както трябва, но нищо не разбирам. След като се постарахме да вгорчим живота на Чегарай, ти изведнъж го окичваш с лаври и го обявяваш за светец. Какво стана? Нали ти беше враг? Лошият във филма. Защо се отмяташ по средата на играта? Ти настояваше да пуснем вълка в кошарата. А сега ни даваш пушка да го убием. Не, шефе. Нищичко не разбирам. Нищичко. Абсолютно нищо. Такъв е понякога животът, момче. Принуждавате да вършиш неща, на каквито не си предполагал, че си способен.
Неща, които си се клел, че няма да направиш. Това се нарича любов, Ангел. Любов. Значи възвеличихте Чегарай до небесата от любов към хубавицата. Искам да кажа, от любов към жена си. Да. От любов към прекрасната ми съпруга. Към жена ми. Заради нея съм готов да излъжа. Ти не би ли излъгал, за да запазиш любовта си, Ангел? А, не. В никакъв случай. Любов и лъжи? Не. Те не вървят заедно. Видях как този тип се опита да убие жената. И ще ме прощава, шефе, ама не бих излъгал дори заради жена като твоята. Никога. Ако си убиец, значи си убиец. А лъжата си е лъжа. И това няма нищо общо с любовта. А сега ми извини. Горкият Ромео. Да загине тъкмо, когато му се отворил парашутът. Моля те, не говори така, Чел. Не, не, искам да кажа. Нали се сещаш, когато двамата с мацето, нали са вече мъж и жена? Виж какъв късмет. Да. Едва не се разплаках, докато рецитирах монолога. Ти беше толкова блед, че приличаш на мъртвец. Какво ти става, момиче? Студено ли ти? Искаш ли ризата ми? Не, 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 Чело. Просто ме побиха тръпки от монолога. Хайде да поседнем на онази пейка. Така ще бъдем сами за малко и ще ти призная нещо. Ето там. Беше ми много хубаво, докато лежахме в леглото. Просто... Не, не. Спирам до тук. Защото... Вече ти казах това, което мислех. Извини ме, че съм толкова прям се си. Но си представях... Как... Лежим в това легло и въображението ми литна напред. Представих си, че вече сме известна двойка и че се снимаме в първата си сапунена опера. Много сме богати и сме женени и имаме много пари и правим с тях каквото си искаме. Ще се оженим. Ще бъдем щастливи. Ще си родим много деца. Какво ще кажеш? Не те ли болят гърдите? Когато съм с теб, не знам... Имам чувството, че гърдите ми ще се пръснат. Обичам те. Обичам те до болка. Да. И аз теб, Чел. Болят ме гърдите, а понякога и цялото тяло. Какво още те боли? Не, не, съжалявам. Нищо, забрави. Какъв грубиян съм. Красив грубиян. Ти си смисълът на живота ми. Да ти призная ли още нещо? И на мен ми хареса, когато лежахме заедно в онова легло. Бях толкова щастлива. Знам как ще се чувствам, когато ти стана жена. Знаете ли кое не ми се нрави, момчета? Че сменяте момичетата като носни кърпи. Коя в края на краищата е истинската? До кога ще ни го натякваш? Не дей, братле! Това не се отнася за теб, а за мен. Нали се сещаш заради Тибисай? Спокойно, татко. Срещаме се от дъжд на вятър. Да, бе.
Имам новини за теб, момче. Дъждът и вятъра започнаха да зачестяват. Ами, този момък тук, а? Ако не Джослин, ще са Елсита или Хубавицата или... Въобще не я споменявай, татко. Добре, защото мога да те накарам да съжалиш, че си я срещнал. Не, че имам нещо против да излизате с момичета, но когато те започнат да причиняват неприятности на семейството ни, чашата прелива. Здравейте. Здравейте. Какво значи това? Търсихте, скъпи. Поредната мадама в списъка. Какво правиш тук, Хоакин? Дойдох да поднеса цветя на жена си. Знам, че това бяха любимите цветя на майка ти. Много са хубави. Жалко, че... Моля те, трябва да поговорим. Ти вече каза каквото имаше да казваш. Нямам намерение да те слушам повече, нито да разговарям с теб. Баща ми заслужаваше да бъде защитен. Както подобава пред управителния съвет. Нали? Но аз искам да поговорим за нас двамата, Патрисия. Разговорите между нас приключиха, Хоакин. Сега е ред на адвокатите ни да уредят развода. Аз не искам развод. Но аз искам. Ей! Патрисия, нека поговорим като цивилизовани възрастни хора, каквито сме. Аз те обичам. Моля те, ти, бизнесменът, който искаше да ме купи, животното, което се опита да ме изнасили, човекът, който обяви финансова война на баща ми. Твърде късно е, Хоакин. При толкова много варварщина, цивилизацията е просто утопия. Патрисия, всичко, което изреди, е вярно. Но може да се промени. Моля те, само да ми дадеш възможност да ти покажа и добрата страна, на която съм способен заради теб. Пати, знам, че нямам право да те моля да ме обикнеш. Сега не е моментът за това. Аз искам само една частица от теб, скъпа. Една нищожна частица. Само бъди до мен. Бъди до мен и аз ще ти дам любовта си. Цялата си любов. До край. Моля те, кажи нещо. Моля те. Обещай ми, че ще ми дадеш възможност. Никаква възможност няма да ти дам, Хоакин. Не ме наричай моя любов, защото не съм. И никога няма да бъда твоя любов. Не. Съжалявам. Много съжалявам. Не исках да те разстройвам. Знам, че никога няма да те имам, Пати, но... все пак ти предлагам един прекрасен живот. Не само защото го заслужаваш, а защото те обичам. Хоакин, не мога да понасям повече тези глупости. Ще ти бъда много благодарна, ако веднъж завинаги напуснеш дома ми. Не настръхвай така, Патрисия. Ти не си нито пленница, нито жертва. А точно обратното. Погледни ме. Моля те за любовта ти. Аз, който не е молил нито една жена. Но те моля, Патрисия. Кълна ти се, малка моя. Никога. Никога няма да съжаляваш, че си с мен. Обичам те, Патрисия Чегарай. Обичам те. Не го предизвиквай. Стой далеч от него.
Не. Не, Хоакин. Ангел? Привет, семейство Могоян. Толкова ме е срам от баща ти и от близките ти. Аз не винаги съм такава. Ей, какво ти става? Аз съм влюбена, обичам те. Обичам те, Ангел. По-добре да те закарам у вас. Хайде да вървим. Хайде. Не, за нищо на света, не у нас, не. Добре, да вървим, но ако дойдеш с мен. Чуйте, момиче, само си губите времето. Отведи я веднъж завинаги, тръгвай. Хайде. Благодаря ви, татко и майко, Девери. Благодаря ви, чао. Хайде, Федерика, от тук. Видя ли? Ето тък му за това им говорех. Добре. Направо не е за вярване. Не, Чео, не. Не можем. Побъркали сме се. Не може така. Нека се побъркаме. Нека да полудеем. Не, Чео. Вие ми се свят. Задушавам се, Чео. Виж, тръгвам си. Друг път ще се видим. Но какво се е случило? Сеси! Говорете. Какво, каза тя? Какво направи тази моя луда щерка? Господине, тя се изправи пред събранието и започна да говори по своя си особен начин. Нали знаете каква е? Да, много добре знам каква е. Луда. Патрисия само искаше да ви помогне. Не ми трябва помощта, Иерусалия. Кажете и да стои на страна. Чакайте, моля ви, Русалия. Трябва да убедите да не се намесва. Аз съм затворен тук. И не мога с нищичко да й помогна. Русалия. Знам, че Хоакин готви нов удар. Знам, че целта на събранието е била друга. И че Патрисия само е отложила осъществяването й. Но не за дълго. Трябва да предприема нещо. Господине, компанията. Следващият му ход ще бъде компанията. Стремежът му е да сложи ръка на нея, да и стане президент. А аз не мога да му попреча с нищо. Господине, сигурно вече е блокирал кредита от банката. А това означава, че се връщаме в положението, в което бяхме преди 6 месеца. Нямаме никакъв капитал. Безпомощни сме. Господине, трябва да ви кажа нещо много важно. Да. Аз ви украдох. Да. Украдох ви. Много се опасявах за вас. И за близките ви, и за това реших да изтегля доларите и да ги вложа другаде. Направих срочен влог. Без много да мисля, включих компютъра и извърших малък трансфер. На свое име ли? Не. На чие тогава? На името на Агапито Алегрия. На Агапито? Това не е ли приятелят ви? Не. Всъщност,
Да, но господин кълна се, че той е добър и честен човек и че никога, никога няма да направи нещо нередно. Моля ви, простете ми. Ако бях вложила парите на ваше име, по-нататък сметката можеше да бъде замразена или нещо подобно. Много съжалявам, не биваше да го правя. Не, не. Русалия. Не. Постъпили сте чудесно. Добре е да сме предвидливи, за да не съжаляваме. Как сам не се сетих за това? Сега, ако бяха блокирали сметките ми, щях да бъда окончателно разорен. На какъв влог са? 6-месечен. 6-месечен ли? Да. Така ще се натрупат лихви и семейството ще може да преживява прилично. Не и моето. Но не се безпокойте. Малко аскетизъм ще им дойде добре. Чуйте ме, Русалия. Ще ме държите в течение на всеки ход на Хоакин и Риарте. А ако срещнете някакви проблеми, доверете се само на Густаво. Той е единственият приятел, който ми остана. Разбрахте ли ме? Да, господине. Русалия, казвал ли съм ви някога, че сте моята по-съвършена половина? Радвам се. Много се радвам, че ви имам, Русалия. Ще ви кажа нещо ужасно егоистично. Надявам се никога да не се ожените. Поне не скоро. Сега повече от всякога се нуждая от вас, Русалия. Искам да бъдете до мен. Така е. Защо не си вземеш душ и не си легнеш? Май си прекалила с пиенето. Да, да. Един душ ще ми се отрази чудесно. Но не сама. И ти ще дойдеш с мен, нали? Какво ще кажеш? Да? Федерика, моля те. Какво има? Няма да стане. Добре, хубаво. Ти няма да се къпиш, но ще ме насъпонисаш, нали? Да, ще ме изкъпиш, ще ме изкъпиш. Не, Федерика, не. Хайде, скъпи! Няма да те къпя, Федерика, моля те! Ела тук, ще ти кажа нещо. Моля те, престани! Кой ми предложи да се изкъпя, ти, нали? Ела! Не, не, не! Стига! Стига, внимавай! Внимавай! Да! Федерика! Да не си се побъркала. Виж какво направи. Божечко, съвсем си откачила. Да, мили, откачила съм от любов по теб. Стига вече, остави ме на мира. Стига си, викал, не беше нарочно. Не, не, няма да посмееш. Хайде, дай да ти помогна. Не, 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 стига, достатъчно. Остави ме. Още си спомням. Винаги ще помня дните, часовете, минутите, през които татко ми строеше лодка, когато бях малка. И никога няма да забравя как ми обеща, че като свършиш, ще ме качиш на истински кораб. Голям кораб. А къде е най-прекрасното момиче на Земята и в космоса? Густаво! Как Густаво? Чичо Густаво, както е било и така ще си остане. Не мисли, че си твърде голяма да... Така ми се иска да си бях останала малко момиченце, да не бях порасвала, а животът ми да беше пълен с конфети и щастие.
Чичо Густаво, ще се поболее от безпокойство. Не си сама на този свят, дете мое. Семейството ти не е изоставено. Все още има един човек, който ще се бори за вас. Искам да знаеш нещо. Можете да разчитате на мен. За всичко. Чуваш ли? За всичко. Баща ти, Аурелио, ми е като брат, какъвто никога не съм имал. Уверявам те, че ще направя всичко възможно да му помогна. Синът ни не се прибра вкъщи. Ангел е пренощувал при онова... при онова пияно момиче. Останах без нерви и сили да му повтарям, че трябва да мисли не с панталона си, а с главата си. Тя е за това. Но той не се променя и няма да се промени. Още по-малко пак сега, когато има за учител онзи негодник. Убеден съм, че се присмива на всичко, което върши. Нали вече е голяма клечка, слъскава кола, кредитни карти. Получава заплата. Ириарте му плаща за свършената работа, Могойон. А това, което има, му е необходимо, за да я върши. О да, разбира се. Съжалявам. Вярно, забравих, че аз съм лошия тук. Но синът ти всъщност, нашия син, нали, се промени. И то не без помощта на онзи, мошенник. Кажи сега, че не съм прав. Кажи де. Кажи, че... Могойон, достатъчно, стига вече. Само ми лазиш по нервите с тази своя ревност към Ириарте. До гуша ми дойде от нея. Ще ти кажа и още нещо. Ако продължиш в същия дух, ако годинките ти те карат да правиш така, ще се махна. Ще отидеш в старчески дом. Няма да ти позволя да ме побъркваш своите мании, Могойон, няма. Чуй ме, Маргарита, не съм нито стар, нито луд. И ти няма да ме изоставиш. Знам, че не ти е приятно да го чуваш, но Ангел Кустодио все повече заприличва на онзи слабоумник, на онзи мерзавец, на онзи... Как си? Много ми е лошо, Ангел. Аз ще... Федерика, стига! Какво правиш, нали? Няма да започнеш пак. Моля те. Колко си подал, Ангел. Лошо ми е, ти ме възбуждаш. Как можа да се насвяткаш така? Сега се оправи сама. Какво ще правиш? Ако само знаеше какво ми е, нямаше да си толкова лош с мен. Добре, до тук беше. Какво? Рецептата на майка. Най-доброто лекарство за махмурлук. Смес от глутамате, натриев, амоняк. Не. Да. Глутамате, натриев, амоняк. Не беше това. Чакай, супа от... Не. Глутаматен моноксид. С други думи, изяш една супа и ще те мине. Айде. Чао. Ще се видим после. Аз да ям супа? Не, няма да стане. Не ям такива буламачи, забрави. Толкова ми е зле, че не мога да сложа и хапка в устата си. Какво ти става, Федерика? Искам да ти помогна, ти се дърпаш. Най-добрият начин да ми помогнеш е да не си отиваш. Искам да бъдеш с мен и толкова. Бъди с мен. Имам работа, Федерика. Трябва да се изкъпя, да се избръсна, да хапна, защото утре съм на работа. Знам, че не ти се остава. Хайде, Ангел, не се дръж така. Още ми е много лошо. Лошо ми е. Добре, кукло. Няма да си тръгна. Но ще ми обещаеш нещо. Никакво повръщане, ясно? Без повръщане.
Ето, не мога да повярвам. Ние сме върхът. Чакай, това е само игра. Добре, добре. Браво, Мануела. Доста си се развила. Нали няма да го удариш сега на простоти, а? Хайде сега, така се казва. Това няма нищо лошо. Свършваме с тази ръка и да те няма, ясно? Ей, какъв е проблемът? Нищо, абсолютно нищо. Да бе, нищо. А непрекъснато я оглеждаш. Ама какво ви прихваща? Само те гледа. Какво? Нищо, Мануела. Просто турчина удари няколко бири в повече и започна да се заглежда там, където няма нищо за гледане. Как да няма нищо за гледане? Грешиш. Добре да има. Ама не е такова, че да изтъкля поглед, като... Виж какво, момиче. Ти приличаш на Памела Андерсън. Толкова, колкото аз на Том Круз. Ей, приятел. С приятели като теб човек няма нужда от врагове. А ти, братле? И ти ли смяташ, че нямам нищо за гледане? Глупаци. Алло? Алло? Си? Да. Алло, кон Ангел? Ангел Могуйон, моля. Хоакин? Хоакин? Хоакин Риарте ли? Да. Кой се обажда? Аз съм Федерика Хорда. Федерика? Ангел при теб ли е? Да, разбира се. Той прекара нощта тук с мен. Сега ще го събудя. Скъпи? Съкровище? Хоакин Риарте да търси по телефона. Ало? Как така без покритие? В сметката ми винаги има пари. Съжалявам, госпожице Чегарай. Не ми се сърдете, но така пише в компютъра. В такъв случай или компютърът, или вие, или който и да било друг греши. Комисари Дрого? На какво дължа това тъй ранно посещение? Да не би да е във връзка с клиента ми Аурелио Чегарай? Не знам, господине. Може би вие ще ми кажете. Какво знаете за заплахите, които е получавала госпожа Наталия Хорда? Какво има? Не знам. Същото като преди ли? Значи сметката е без покритие, но Русалия трябваше да е превела пари по нея. Мила ми, братовчетки, като си влюбена и витаеш в облаците, сигурно не си направила правилно шифъра. Дай на мен. Стана ли? И на мен ми отказва. Отказва. Но какво става? Добре, отместете се. Сега ще ви покажа на какво съм способен. Ще видиш, че и ти ще удариш на камък. Пише, че няма покритие. Много странно. Какво става тук наистина? Как така блокирана? Какво означава това? Сметките ви са поставени под запор. И намиращите се в тях суми не могат да бъдат теглени. Съжалявам, но не мога да ви дам и цент от парите на баща ви. Искрено съжалявам. Гледахте 34-ти епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Филмът е озвучен от програмна къща TV по поръчка на Български текст ЕООД.